Здравейте от нас, Forest Tuning отново. Обещах да кача клипче след песъкострои. Това е, колата е седяла 4 дена без да е покрита след песъкостроя. Това е тук, където изтънява шасито. Окислява още веднага на втория, третия час тук. Но това нещо се премахва. Ето го песъкострои навсякъде. Това нещо се премахва след като се обработва с ръждопреобразовател. Това е целта на ръждопреобразователя. Ето може да видите как е песъкостроена колата. Защото много хейтърчета и неразбирачи казват: не се песъкострои, пръскате върху ръждата. Не пръскаме върху ръждата. Всяка една кола, в зависимост от степента на ръждата, се песъкострои при нас. Много зависи колко ръжда има, как е, за да знаем частично да я песъкостроиме или не частично. Това покритие не го маха песъкостроя. Здраве, но тук се люпи. Тук сега го премахваме ръчно, накряваме и се маха, за да впадне това покритие и да положим ново такова покритие на подкалниците. Ще кача клип след ръждопреобразователя, който ползваме. Ето тук също, вижте, тук се е зацепило. Това сега ще го изчистиме. Ето тук горе, виждате ли какво става? Това се изчиства, тук има закърпена дупчица, ще се изкърпи. И тук разглавя се отвътре колата. И това от мен и от Forest Tuning. Желая ви лек и ползотворен ден. До скоро с второто клипче.